Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Ивайло Симеонов се интересува от това за какво служат малките отвори върху носовете на автомобилите във Формула 1. Това е една много интересна тема. Те имат няколко различни предназначения. Част от въздушния поток преминава към кокпита, за да го охлажда, но най-важната функция на тези отвори на връхната част на носовете на автомобилите във формулата е за да се намали напрежението, да се намали въздушния натиск, който се упражнява точно в тази конкретна точка, оттам да се оформят по един по-различен начин въздушните потоци и да се получи една по-хомогенна, по-хубава, по-желана струя около кокпита назад. Използва ги доста години, примерно Adrian Newey, в различни конфигурации на автомобилите на Red Bull, но практически при всички има в конкретни състезания, където пък примерно охлаждането на кокпита е по-необходимо, за да се чувства пилота по-комфортно при гореща надпревара, да речем. Така че много функции имат тези отвори и действително при различните варианти, общо на оформление на аеродинамиката, имат специфика в подаването на въздух. Знаете, че съществуваше и така наречения S-дът, нали, една особена кутия, която преминаваше под носа на автомобила. Те засмукваха въздух не толкова от върха, по-скоро от долната част на корпуса. Прехвърляха въздуха над корпуса, така че да се образува един филм, един граничен слой въздушен, който да обтича по-добре общо болида, когато той преминава в въздуха. Така че това са едни много фини детайли, но наобщо казано, да, имат две или три основни функции. Да речем, едната е да се намали напрежението, да се намали налягането в тези връхни точки, другата е да се охлажда кокпит, евентуално да се оформи някакъв въздушен поток по-назад. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.